Имате една минута да познаете максимално повече думи. Когато пиеш алкохол или каквото и да е, първото нещо, което поемаш, как се нарича? Казва се първа... Точно така, давай си шапката. Когато отиваш не на дискотека, но на друго място, където можеш да танцуваш, да се забавляваш с други хора. Как се казва? С три букви е. Бар. Точно така. Когато отидеш пак може би на този бар и решиш да си поръчаш нещо, те ти носят чаши, но това преди да си го сипиш чашата е в какво? Тюка. Точно така. И сиротата. Предаване по телевизията, в което хора, които са с една и съща фамилия, опитват да победят други хора. Семейни войни. Точно така. Когато обикновено човек използва псовни, примерно, и това, което го имаш в устата, с него говориш и можеш да влезеш. Как се нарича? Език. Това е втората дума. А първата е, помагам, има червен и черен. Пипер. Да, и сега го свържете двете заедно. Пиперен език. Не е пиперен, подобно е. Добре, казвам ми го, пиперлив език е. Това никой нямаше го познае. Нищо, супер. Ти губиш. Айде му